С моите съмишленици от Възраждане, когато започнахме похода за свободна и независима България, ние си поставихме няколко цели. И сега съм изключително горд и щастлив, че някои от тях вече постигнахме. В 5 последователни парламента Възраждане е най-работещата, най-активната, най-борбената, най-активната политическа група с най-много законопроекти, с най-много въпроси, с най-много питания. Благодарение на нашите общи усилия, на нашия възрожденски отбор в парламента, ние успяхме да запазим въглищния комплекс Марица изток. Искра, която говори в началото, беше една от тези, които поведе борбата за това. Успяхме включително и с цената на сблъсъци вътре в парламента, с рязане на кабели, с отстояване на нашата позиция, с блокиране на трибуната, с цената на всичко. Ние успяхме да направим неща, които ни убеждаваха, че не можем да ги направим. Ние сме тук, за да покажем, че когато един човек иска и когато може и когато има волята да го направи, той може да направи всичко, особено когато има своите съмишленици зад гърба си. Горд съм, че съм тук с вас, защото всички ние заедно променяме историята и защото ние не сме в тази предизборна кампания, за да печелим власт. Моите съмишленици знаят, че ако искахме досега, можехме много пъти да бъдем в управлението. Само в един от последните 5 парламента не сме получавали предложения за управление. В 4 от 5 получавахме. Ако искахме да имаме министри, ако искахме да имаме заместник министър-председатели, щяхме да ги имаме. Само че нали знаете каква щеше да е цената? Трябваше да се отречем от всичко, което ние сме искали да направим. Трябваше да се отречем от собствените си виждания. Трябваше да се отречем от програмата си. Трябваше да се отречем от душата си. Само че ние не го направихме. Защото ние искаме властта, за да променим България. Ние искаме властта, за да преосновем България. Ние искаме властта, за да превъзпитаме заедно нашият народ. Да му припомним какъв е бил велик народ със славно минало. Защото нашата програма се казва България 1400. Не случайно. Вече почти 1400 години ние българите сме тук, на нашия континент, като първата и най-стара все още съществуваща национална държава в Европа. И след като нашите предци са могли да го направят, с какво ние сме по-различни от тях и защо да не можем и ние? Не само, че можем, но и ще го направим напук на всички. И няма сила, която да ни спре. Защото за това са България, ние нямаме повече какво да губим. Освен да загубим нашия дом, нашият национален дом, нашата родина, нашите семейства, нашия народ. Не трябва да забравяме, винаги съм го казвал и няма да спирам да го повтарям. Думата народ идва от род. Това е нашето голямо семейство. А за нас остава тази награда, както е казал великият, гениалният български поет. И искам да ви помоля заедно да го завършим това, защото знам, че всички знаете това, което ще започна да ви казвам. Стига ми тази награда да каже нявга народа: умря сиромах за правда и да живее